Центърът за кандидат-студентска подготовка и информация в читалище Заря бъдещите студенти могат да избират между 28 висши училища в страната. И тази година най-предпочитан е Пловдивския университет Паисий Хилендарски. Ние започнахме още от 8-ми да приемаме документи за Пловдивския университет и благодарение на това имахме малко повече време, за да можем да обработим всички документи за Пловдивския, които са най-търсените в регион Хасково. И за съжаление днес е последния срок, в който могат и в Хасково, и в Пловдив да подадат за Пловдивския университет. Това е максимално удължения срок. За поредна година най-желани специалности остават начална и предучилищна педагогика, софтуерно инженерство, компютърните науки и медицината. Избрали вече в кой университет? Да, в Пловдивския. Какво избра в Пловдивския? Софтуерно инженерство и бизнес комуникации. А защо точно тази специалност и отдавна ли си решил нея да учиш? Да, още от 8-ми клас се занимавам с програмиране в нашето училище в Хасково и реших да продължа професионално да занимавам с това. За съжаление, тази година имат голям брой слаби оценки на държавните зрелостни изпити за 12-ти клас и затова тези кандидат студенти не могат в момента да подадат. Те вече могат чак на есен, когато минат поправителните матури и тогава. Центърът за кандидат студентска подготовка и информация ще работи до 3 юли.